Невястата. Много накратко държа да спомена, няма смолянчанин, художник, който да не е бил вдъхновен многократно от тази скала, икона и легенда. Отново е есен, а аз най-напред ще благодаря на фотографа, който е отишъл и там от това място е съхранил и споделил чрез снимката си този красив момент. Задачата, която аз си поставям, е да създам не толкова реалистична картина, а до известна степен абстрактна, въздействаща със светлината и колорита в нея. Отново споделям моя стартов етап по създаване на картина на невястата, като решавам рисунка, композиция и цветово въздействие дигитално на моя iPad mini. След това ще реализирам картината на платно 80 на 60 см с масло, хоризонтален формат. Докато рисувам и решавам въпросите на картината, има и едно друго моторче, вдъхновение или духът на тези художници, които се изреждат с творбите си на сцената вътре в мен. Ярко е впечатлението ми от творбите на Анастас Стайков. Анастас Стайков е роден на 21 май 1905 г. в Смолян. През 1929 г. завършва Националната художествена академия София при професор Стефан Баджов. Стайков често е определен като първи родопски художник с академично образование, по-късно специализира и в Френската академия Жулиен в Париж. Това бяха само няколко негови творби, в които невястата е обект на неговото внимание и изкуство. С контурната рисунка постепенно уточних композицията, като се стремя да обобщавам и хармонично да съвместя отделните планове, които ми напомнят на хор от певици, гайдари и танцори около езерото, а над тях се извисява с безмъвно величие невястата. Следва да създам хармония от цветовете. Разбира се, основата имам от снимката. Ясно се откроява предния план в сянка, за който предимно ще използвам виолет и неговите производни с червено, синьо, оранж и зелено. Тонално това са тъмни тонове, а цветово студени без оранжевото и червеното. Важно ми е да създам усещането за пространство. Въпреки стилизацията и абстрактния подход на третиране и комбиниране на тон и цвят в задния план. Това е нещото, което в снимката не се усеща. Тя изглежда прекалено плоска, въпреки цветността си. За да съм сигурен в това, че правилно се движа с тоналността, правя проверка, като обръщам в черно-бяло едно копие на рисунката. Така ясно се вижда градацията в тоновете. Мисля, че се получи добър цветови концепт на композицията. Това ми е достатъчно. Следва да си го изпринтирам и ще мога да започна работа по картината с маслени бои.